на антикрит билда, защото тук май доста крит има. Ми да, мид гейма, човек, мид гейма е, когато трябва най-много да внимаваме. Два героя с висок крит има, дори тя не ме интересува толкова. Някой хейтва Голдвайва, че играй само ривам. Ай, чек, този човек не може да го накарам да влей в този разговор и деба. Ай, чек, такива видеа почнаха да излизат. Птички се бират монетки в касичка. Съчки се бират. Не, съчки ли? Съчки. Монетки, бе. Значи хората им фърлят пари, взима парата и я слава в касичката. И познай връбчетата. Значи касичката е китайска. То, ако не е китаец, то... Аре, момчета, пирко. Няма иска да слава парите. Да, бе, сложили се ги на улица и хората са кефят и им дават парички. Ей, Diamond 1. И носят паричките и ги слават в касичката, човек. Ясуто ви, Diamond 1. Абе, да. 5-0 правим тук и напуска платина 2. Майко, то с коли ги е прав, държал ги е гладни, сигурно за ги тренира да му носят пари в касата, човек. Аз по друг начин не мога си го описам. Перфектно е Ясуто, играй с Ignite. И няма Armor Penetration. Стандартни руни 15, 12, 9. Никакъв крит, никакъв атак спид, никакъв лайфстил. Никакъв. Мамо. То трябва да го накажа, ако Вито няма... Аз такова чудо не бях виждал, е, човек. О, човек, птички носят пари в такова, в казичка прасенци, то са собствено... Я помоли ето Вито да не ми прави 30 на меда, бе. От тим взема, че имам. Тия дни трябва ми докарат 9 кариот поинтс. Теле, кой ще ми гифнеш? Няма да се в моя акаунт, брат. Много негоден вендетата. Е, нищо, кой ще ми гифнеш от него акаунт. Ти гифна нещо, е? Ташак се справя. Не, един мистер гифт. Устроя, ма. Аз го нямам в приятели, то трябва да сме DC. Някакви американки, знаеш какво правят, викат някакви доставчици на пица, се бърят за трети им, показват си. И човек, представяш ли сега ми са падни чампионшип треш, колко ще ма хейтваш? Много. Ще искам си сменим акаунтите, брат. Ти стои ташака на страна и гледаш, сега ми се пада направо, чек. Ти припадна. Толкова ще се смея, разбираш, че нямаш право, разбираш. Дайте да правим нещо, леве едно си кишмазна. Какво? Леве едно си кишмазна, ле? Си кишмазна. Ох, майко. Аре, е тука, е тука, е тука. Оооо, ако трябва кюли да си, аз ще изчакам. При неспешен ганг няма си дигна кюто. Оооо! Ай. Ааа, намери къде, ао, добре, един флаш взе. Оооо! Върни югата и бягай. Ай, ти направиха си кишмазнат. Оооо! Кой къщ им ви е идвал, къвтос? Аре, идвайте тука вече. Вече не ма е страх. Вече ги знам къде са. Аре, бе, аре, ги затворим, ме. Гледай ги къде върви, да е. Чакай, спокойно, ме. Ето към, ето тук влизат в храста. А не, надолу слязах. А, сектир, какво беше това, бе? Безвъзлен, боли много. Това беше генбенг с катерици. Вау, инвейт с един човек по-малко сме обаче. My favorite. Той още ли не е в това, в Skype? Не е, човек, той никога не е бил. Не, това е много голям минус, принципно. Ими...
Аз съм навидал афин през TeamSpeak. И добре, TeamSpeak дали, аз имам TeamSpeak, ама поне да... И аз имам. Нещо. Нещо поне да чува. Не ми дам, а то с Льотман няма са джойни. Ма поне да слуша, бе, то не е... Еми аз ти му казвам. Не е дължен да такова да говори. Дори ако няма микрофон, не е проблем. Само да слуша. Еми, има микрофон, има всичко, е. Каловете поне да слуша, другото пък. Еми... Давай готово. Това е покнача. Жаден съм. Сега хоро безплащни майни модно да им видам ми се струва. На генкория. Заби ми нещо. Ми да мога да тестам. Опа, его, его, его инвейда, его инвейда. А, искам асистенс от Риван и това. То специално идва да ме бие тук. Седи в това. Нямам Q обаче. Айде, айде, иди. Не си това с няма хоро. Дясто идва. Дождах много. Трябва да ми сисниш за някой да ми сисни на това. Той Warden-ът ми ще дойде до тича веднага. Тук пак ще има файт. Да, ма аз вече съм... Ето го, ето го, идва, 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 идва. Ми идва, ето го до мене, ето тука пак. Бах ти полка, бро. Ето тука, ето тука, ето тука, ето тука. Soul Broken Champions. Еми няма матка, то... Идвате... Трябва да се прави... Ти мога аз да и че изостанах по левел ревена, трябва да слуша, ама той естествено го няма в разговора. Гледай се. Еми аз си казах човек, не, който и нещо сега. Еми... Еми, еми... Само си ми остана. Поне Орианата да беше направо два хита човек и си го прави. Не мога бе човек, Ясулото ма пушва и заставам по левел. То с TeamSpeak и минали път пак не изигра рана игра шега. Сега ще ще чуеш, ще ще направи два хита човек. И няма ще умра. Тема, стара. Това трябва да го правим с комуникацията, следващата игра. Сериозно. И ми... Много не сериозно. Че... Единственият, че Гет може да го накара е Геша. Да слуша, бе! Той ми няма чуве, човек. Да, бе, разбрах. А той Геш в разговора ли сме за такъв? Ми... предполагам. Има някакъв човек с някакъв скайп на страни. Сега се получи много тъпо, човек. Ем, даже могахме да го убием, реално. Ако Ривано беше дошъл и по-ран... бе, бах ти полка, бе, брат. Дигни 3 хлеви и лаган к нимет. Аз имам 3 хлеви. Разлик ти ще има ни Broken Champion, дето имат на първ лев 5 маги човек. Няма мана, какво ще правим? Ще моля го. Само за един стън. Да бе, аз имам екзост. Дай би го. Той има лата слайд. Дай. Рано още са акюто ми. Рано, е сега вече. Не бе, нямаше нужда флаш бе брат, аз не го мислям, аз нарочно го оставаме. Нищо, да съм... Аз чакам ако флашне, ако такова... Оп. Леле... Пекай. Не, ще го таковам, бягай на другата са, на са. Стани го е! Ами нямам, кулдауни, то... Е! Кога се го използва, че да ти на кулдаун? Мана, извинявай, мана. Ните му се сбихме, бе. Ти се прави ли? Дай, кулдаун е, не мана, чай ма. Гледай топ. Нали се сбихме, сега го фърлих. Или мана някак, или кулдаун, няма значение. Да, смятам. Дали, къде беше? Я го питайте ги, дали Геша е в разговора. Някой да му го напише. Добре, че... тръгна на другата страна, за кой изведнъж обърна? Я накарай другата игра сил да са джойни поне да слуша, защото той ми няма слуша, само тебе слуша явно. Ще оправим в Late Game играта, само убихме ясто, значи work. Само е то свашно трябва да го използва, аз така ще го пусна на Дей, разчитай малко и на мене. Ма не аз го исках кила. Ама кила ти го стах, в смисъл аз само щях ти го стъна. Ей той ще еш да умре, ти не видя на колко HP е. Долу мога да направиш някакъв ганг, ще флашна, ще култна. Ми... Добре. Аз съм на форма кирта. Ааа,
Ко стана? Докато лутваше. Не разбрах какво стана. Дигната докато лутваше. Бах ти покаш. Да. Аз ти казах бе, човек, аз просто като им видя героите ми става ясно кой ли на... Ясно Дракон. На мен ми ясно е, като видя Ясуо ви ми е ясно, че ще има 14 ганка на мид при втора минута, разреш. Този и 4 пъти ганква мид. И ми... Принципа ми би трябва да бъде толкова рано, не? Синьо ли бе? Синьо прави бе? Идвам. Синьо бе? Идвам! А то справи синьото бе. Те го взеха бе. Те го взеха. Те пред тебе го правиха. Съм го видял. Сериозно, не ги видя. Как ли си правиш? Да, почвах да правиш гледа. Не видим. Бай. Сега е червено, пак ще правят. В една минута. Ай. Чай, аз нямам ултимат, ама пак ще дойда, какво? Е, от ли си то, Адакерто индигна 6 лева. Те бекни. Аз съм 5 в началото. А ти прави валската история. Ти е добре. Майко е, панец. Трябва да стоиш около мида, защото Витош ще има кампи, 100%. Ахъм. Съгласен съм. Един кънтър ганг с два масови лута, ти само локо даунват един наш екзост на Ясуото и е край. Може да се сбий сега с тос. Аз вече съм със бил. А той има ward този път ме. Няма ward. Бой. Нека да те лутне. Ето като мен е да те лутне. Ето кама ни преби. Има ward за човек. Няма ward бе човек. Никога не е ward бе. Ето като отгоре ще сте по-повърни. Мисля, че е уордно. Или чака вайто да дойде. Ето като на ръба съм готов за лут. Ето като сам го дръпне, сам. А, той пък пишко. Не бе, аз го мачкам ме, ама... Да бе, мачка още. Вито ще дойде 100%, ама удно и двамата да ги насилим. Мачкай го още. Ето я Вито. Видаш ли, отзади идва, отзади. Отзади ще дойде от тази страна, малко. И ми ще я фанат тук, ама... Ние тя идва отгоре през това. Ето я, видя ли я? Дайте форсин дрик, дайте по... Пепси, то са ултимат! Ей, чек, плашна го бе! Ема трябваше между двамата, поне единия шах ме убием. Бе, плашна го бе, човек, ти не видя ли, че тя ма стънна, бе? Да, бе, видях го. И аз докато лутна, тя вече биеш плашна, ако искаш. Плаш кулки, искаш ли тук? Вау, на двама ултимат, викам този ги фанен, ги избих никак пърше. Не моля, форсне на дракона, бе, някой е там. Може, не изкарвам къде. Аз смайт нямам, не, смайт нямам. Смайтът няма да се прате, ама нямам... Де, заеби. След малко. Да. Кажи ме лав разговора и... Някой бот, виж как. Ти върна пътиш. Паре ганг ли, какво вика? За кой не си му бил ганг, пъл? Що да не е най-важната линия, мен бота ми е приоритет. Най-малко. Той като го няма в разговора, как да разбери? И деца, днес, в днешния вечерен стрим, Пепсито ще показва как при чаленджер фейва Shockwave Ultimate. Млъкни бе, Лохман. Ще виж като правя пенталутовете и ще ми кажеш друго. Айде да ги видим. И сега ще видиш сега мидгейма като направя пенталут, ще се чуем пак. Remember the name, Пепси. Легендите си казват, че с такъв ултимат си изгубил промото за чаленджер два пъти. Ай, добре, няма съм така. Такава легенда, че те правят на две стинки в джунглата, легендите споменават, че си паднал Diamond 1 в Diamond Pit. И хубаво е така си. Мене ма е страх. Мене, Дракоме! Дракоме, стига сте ви кали, бе. Аре. Идвам, имам ут. Давай. Имам ут. Engage, hard. И да правя пента ута. Скачам и... Ари, хванал съм, ари. Пента ултимат! Гади, тост. Хванал го, ари. Ааа, опитах се да му бокна така. Добре, паднах. Еми, аз съм на малко вече, няма какво да... А ясно, не мога го убите сами, или? Шомра. Аз съм с 20 мана.
Не, бяга.